Здравейте, уважаеми зрители на телевизия Види, да е честит на всички ви днешния ден на народните будители. Вие сте с последното предизборно студио пред балотажа за кмет в неделя на 3 октомври, в което ни гостува единият от кандидатите за кмет на община Видин, доктор Цветан Цейков. Добре дошли. Добър вечер на вас и на вашите зрители и наистина прекрасен български празник, който... Уникален. Уникален, наистина. Честито да е на всички, които са учители, творци, артисти и хората на културата и изкуството. А и с особен подтекст за изборния, предстоящия изборен ден. Да. За будните. Да. Така. За разбудилите са видинчани. Набързо ще кажа кой е доктор Ценков, въпреки че вие много добре го познавате, но ще се опитам много набързо, за да не му явам от времето. Издигнате от местна коалиция, състояща се от 6 или 7 политически сили, не ги преборих. Роден е преди 57 години във Видин, тук завършва средното си образование, висшето в Медицинска академия София, с което придобива специалност по вътрешни болести, кардиология. По време на следването си работи като санитар и медицинска сестра. С завършване на висшето си образование работи в кардиология, отделението по кардиология Банкия, в кардиологията във Видин. В Либия е бил консултант на Централната болница, основател на Видинския медицински център Биомед 99, народен представител в 39-то събрание от НДСВ, член на управителните и надзорния съвет на Националната здравноосигурителна каса, заместник кмет на Видин в мандат за кратко време 2011 година, последния мандат на местната власт беше заместник председател на Общинския съвет от листата на Гражданското сдружение Дни за промяна. Толкова, доктор Ценков. Благодаря ви за презентацията. Да започнем с един актуален въпрос. Как ще коментирате твърденията от щаба на вашия опонент, че ако станете кмет, правителството и лично премиера няма да отделя средства за Видин или тези, които поне до сега отделя? В последните 3-4 дена, според мен, доста се изостри така политическата полемика, която аз се определям като така лакърди или приказки на пазара. Говорят се едни небивалици. Те са свързани и с поликлиниката, и с спорта, и с какво се сетя, ама да си... Ще ви кажа, когато ме питате. Аз ще ви питам, да. Сега, малко хора знаят, че аз се познавам с господин премиера Бойко Борисов от повече от 20 години и сме работили заедно и сме в отлични отношения. Също се познавам и с госпожа Нинова, с която също съм работил. Познавам се и с цар, за който, когато беше министър-председател, аз бех народен представител. По това време ли познавам господин премиер? Доган. Тоест, опитвам се да кажа, че познавам и сегашния президент, познавам и предишните президенти. Тоест, аз не съм един така случайно фан човек от гората и докаран тук да се бия за моя край. Аз го правя 20 години активно, включително и от гражданското общество. И целта не е аз да стана кмета, да се опитаме да се обединим около каузата Видин. Крайно време. Крайно време. А по времето, когато бяхте народен представител, не беше ли той издигнат, избран, не знам как се казва, за главен секретар на МВР? Той беше главен секретар. Знаете проблема с рънковите, знаете и други проблеми в държавата, които той беше доста активен. Ние сме работили заедно и бих казал, че сме в отлични отношения. Много хора в ГЕРБ знаят това факт и много добре знаят, че техното влизане в ГЕРБ до некъде се е дължало и на мене. Аз не съм бил индиферентен. Имах огромни надежди от местното ръководство на ГЕРБ, че ще работят активно с това правителство. Че обществени бюджети и пари не се отпускат от това, кой Ценков ще е кмет на Видин. Аз съм убеден в това. И аз сметам, че правителството много ясно си дава сметка, че е правителство на всички българи. И аз, като бъда избран за кмет на Видин, няма да бъда избран от местната коалиция само и да бъда за тези хора. Да не се губи времето с... Да, аз ще бъда кмет на всички видинчани и ще работя активно с това правителство. Отговор на несериозни твърдени. Да. Какво смятате да надградите? Най-важното в програмата за управление. Все пак не всичко, което до сега е направено през последните 4 години, е лошо с обратен знак. Вие чухте ли в тази кампания от моите уста някакъв, как да кажа, персонален упрек към не. Некого? Или към политическа партия?
Това, което аз се опитам да кажа, е следното. След като мине финансовата и, разбира се, юридическата ревизия на общината, след като видим какво е фактическото състояние, което най-вероятно аз ще обсъда с хора от правителството, които се отговарят по най-различните ресори за тази община, тогава ще седнем и ще надграждаме всичко, което до тук е направено. Виждате, че има проблеми почти на всички проекти, които в момента се водят разни процедури. Те се опитаха да кажат, че това не е така, аз умишлено не влизам подробности. Но след като видим каква е фактическата ситуация, тръгваме да работим. Аз, когато бех преди 8 години, имаше редица проекти, които беха загънати и спокойно си отлежаваха. Ето аз ще ви питам, какво ще правим с проекта за Шарампоя? Ще го правим или не? Какво е според вас отговора? Изчакайте, не ме прекъсвайте. Какво ще правим с Арена Видин, за която толкова много говорят? При условие, че ние чакаме да станем една от държавите, които ще работят или са кандидати да участват в световното първенство. Защо в Крайова да има арена по европейски проект, а във Видин да нема? Ще имаме ли наистина модерна спортна зала във Видин, каквато има в много наши градове? И тия, които сега се изграждат в училищата, дали активно ще влезат в употреба от всички наши деца? Ако ме питате, ще ви отговори по този повод. Давайте натам. Те си имат предназначение за децата основно, но при обиколките си в кварталите, в населените места, пък вие сте си някакви обиколки по време на предизборната кампания, вие живеете тук. Каква е визията ви за решаване проблемите с нерегламентираните сметища, които са насякъде? Глутниците, кучета, в това число и в центъра на града, разбитите улици в крайните квартали, междублокови пространства в ужасно състояние. Да. И да забравените, и забравените населени места, села, там също живеят хора. Ох, да почнем едно по едно, че ще завършим с уния 234 плочки на една баба, която чака от не знам колко години да й се сложат на едно бирче, иначе си щупи краката, като падне дъжд или сняг. Вижте, проблема с кучетата е много сериозен. И има съвсем модерни европейски визии как да се случат тия неща. Ние трябва наистина да вкараме в ред тези глутници и да ограничиме техните популации. Има си модерни начини, не влизам подробности, но това е едно от нещата, които почваме веднага да правим. Имаме кучкарник, имаме пари отпуснати повече, отколкото за пенсионерските клубове. И затова ме е срам да говоря на тази тема. Срам ме е. Вие ме питате за кварталите, за улиците. Аз имах една, ще да кажа, еротична, екзотична идея. Значи, при толкова архитекти във Видин, при толкова хора от строителния бранш, ми що тия хора да не вземат, да направят нещо просто? Аз говоря за визията на Видин, как да изглежда след 4 или след 8 години. Е, кой да го направи? Кмета ли да го направи? Или администрацията? Няма как да стане. Мога да го направят хората от кварталите и когато говоря за кварталните съвети, когато говоря за селските съвети, тия, които имат отговорници в блокове, в улици, в квартала, те трябва да извадат точно проблемите на региона и да видим къде, какво ще правим. По всичките пера на бюджета, от капиталоремонтните дейности до озеленяването. Дайте да се организираме като общество. Аз за това ще работя. Аз го казвам навсекъде. След 4 години не се говори за кмета, ще се говори за общината. Ние трябва да се организираме първо и второ трябва да си докараме града на картата на България, за този град да се говори като за перлата на Дунава. Перлата, каквато е. А не за ситуацията, в която дори градската градина, с която сме се гордели, е напъхана. Не влизам подробности. Всички хора добре знаят за какво говоря. И си плащаме за това по милиони така, и кусор. Не искам да влизам подробности. Дори както виждате, никакъв упрек към сегашния кмет или моя опонент, никакъв упрек към администрацията. Въпрос е в организацията. Дайте като общество да се организираме и да тръгнем напред. Можем да го направим само заедно. Разбирай. Давайте натам. Пак, извиняйте, че и питам за слухове, които се носят от щаба на вашия опонент. Ще спрете финансирането на спортните клубове. Ама моля ви, това е толкова... Какво да ви кажа? Вчера ми се обажда един приятел как некой раздал от мое име някакви пари на някакви деца. Вижте,
Ние сме нормални хора. Ако аз и моя екип сме се опитали да подариме по едно кино на децата, то не е свързано с изборите. И там нямаше грам такова нещо за спортните клубове. Кой въобще мога да му дойде на акъла, че дайте да говорим за масовия спорт. Какво ще правим с нашите деца, които, примерно, почвам от тук, масовия спорт. Какво ще правим с нашите деца, които се водят заседнал начин на живот? Как да ги включим в тези съществуващи спортни клубове? Как ние да дигнем нивото на спортни клубове на нивото, каквото в България има стратегия, изградена от Министерството на младежта и спорта? И съвсем отговорно ще ви кажа, че има доста възможности и пари, които се отделят от Министерство за масовия спорт. Минаваме през клубовете. Аз имах една идея още преди 8 години. Изчакайте. Да. Преди 8 години исках всички треньори да минат на заплата към общината. Независимо дали са от частни юридически субекти или са от смесени общински с частни юридически лица. Защо? За да можем да вържеме възела. От една страна треньорите, от друга страна учителите по физкултура, от трета страна директорите. Тоест да обединим усилията в проблема как да развиваме спорта във Видин морално и равноправно, а не примерно аз не харесвам Вартан и няма да му дам зала. Оня ден съвсем случайно се возя с колелото и минавам около 7:30 и му чукнах да го видя и гледам вътре е запарен въздуха. Аз като лекар викам тия деца, ако тренират в такава среда, точно след колко години те ще открият, ще отключат астма част от тях. Опитвам се да ви кажа следното нещо. На мене наистина вече почва да ми омръзва от всеки приказки и небивалици. Трябва да се отнасяме отговорно към най-важния проблем спорта и бъдещото здраве на нашите деца. И да стигнем вече до елитния спорт, който Видин има огромна заслуга и в баскетбола, и в волейбола, и в штангите, и в футбола, ако искате, и гребането, и в гребането. Аз не искам да изреждам всички спортове. Не искам. Обаче, за да стигнем до елитния спорт, ние трябва да поставим основата на масовия спорт. Второ, трябва да въведем ред в плащанията и заплащането на всичките участия на нашите деца. Добре, само едно изречение. Как масов спорт? Секунда, не ме прекъсвай. Да. Истината е следната. На мен ми казват, например, че децата си купуват екипите. И аз понеже горе-долу знам колко е бюджета и ще ви кажа. Ако ние започнем да плащаме заплати, съвсем законно и правомерно, ако ние започнем да обличаме нашите деца с тези екипи, които са им нужни, ние няма да изхарчим и една четвърт от тия пари, които се отделят от общината за спорта. Ето го отговора. Понатам. Кой, ако не общината, трябва да се задейства с местните клубове и с Министерството на младежта и спорта и да кандидатства по най-различни проекти, за да имаме наистина арена Видин, да имаме модерна спортна зала. Тези, които се строят в училищата, те ще влезат в оборота на спортния календар на Видин. Аз съм отговорен човек и много се дразна, когато блещат разни глупости по мой адрес, как аз съм искал да затъркам това или онова. Това само говори за техната некомпетентност. И говори за техната злонамереност. Добре, доктор Ценков, говорите няколко пъти, споменавате масов спорт. Как масов спорт, като няма нито една спортна площадка, те са тези, които ги има като такива, те са само терени, разрушени напълно. Ами, в целия град няма нито една спортна площадка. Така е. Аз, например, си мечтая в Бонония, там в онова естествено място, което бех решил да го определим за резерват и естествена зоологическа градина, дето е пораснала една гора, там също може да се направи такава. Но пак ще се върна назад. Когато имаме квартални съвети, те ще кажат къде да направим детски площадки за тези най-малки деца, които трябва да си играят. Те ще кажат същите тия съвети и хората в спорта и в училищата, къде да изградиме спортни комплекси. Разбрали. Аз дори мога да ви кажа, че знам по памет от преди 8 години, в папките отлежаваха само около територията на стадиона, около мисъл 8 спортни площадки. Ами вижте, защо в Зайчер има, примерно, зимна парзалка във Видин да няма? Защо в Зайчер да има тенис корт модерен, а тук да няма? Аз говоря навсекъде, че около Видин дори, в Дунавци, в между Антимово и Кутово, с уния 4-6 декара естествен парк, който е буренясъл, и разбира се в Иново, трябва да се изградат летни спортни площадки с басейни,
с тенис кортове и лагери, в които нашите деца да отиват и да почиват. И това да се финансира от общината и има как да стане. Има. Да преминем на още една тема, която пак вероятно се е появила под форма. Съвсем ще ме изнервите. На слух. Да, слушаме. Окръжната поликлиника, бившата вече, ще приватизирате ли и как смятате, възможно ли е да се подпомогне областната болница? Вижте, естествено, че може всичко да се направи. Първо искам да декларирам, че аз наистина нямам абсолютно никакво желание да слушам глупостите на някой, който говори, че аз съм щел да купа общинската поликлиника. Аз имам поликлиника, тя работи, слава Богу, но общинската поликлиника трябва да се реновира. Аз имам идея, например, част от, да не кажа, голямата част от пенсионерските клубове в едно от крилата на един етаж да ги поместим съвсем спокойно и долу съществуващия разбит, нали, вече ресторант да бъде един модерен техен клуб за ежедневни веселби и каквото там се сетите. Хората имат нужда от такова нещо и аз смятам, че това е едно добро място. Второ, колегите, които така или иначе работят там, аз не знам, дава ли си някой сметка през всичките тия години, дали има по памет случай, в който аз злонамерено да съм се отнесъл към някой. Най-малко към колегите. Та във Видин, благодарение на Биомет има, може би, над 5-6 центъра, които работят. И работиме много активно и помежду си заедно. Подкрепяме се. Сега за окръжната болница. Голяма тема. Голяма тема. Твърда, че още в първите 3-4 дена, след като ми изберат в неделя, аз отивам на разговори с министра и сметам, че чрез Медицинска академия София и Медицински университет в Крайова ние ще направим първия, това значи промяна на статута на тази болница, искам да я направим международна. Защо? Ще създадем екипи, които да могат да възстановят дори тия дейности, които не са, вече не се правят във Видин, като урологията, неврологията е на ръба, няма да влизам по инфекции и така нататък. Въпросът какъв е? Можем ли ние, като променим статута под агидата на двата университета, по трансграничното сътрудничество и по Дунавската стратегия, да покажем едно друго отношение на Европа към здравеопазването в един западнал регион? Можеме. Можем ли ние тук да образоваме хората чрез двата университета и да бъде база Видинската болница за парамедици, които най-вероятно ще бъдат бъдещето на нашата спешна помощ, и за медицински сестри в бакалавърската степен? Отговор е може, само че трябва да се разтичаме. Така че, абсолютно несъстоятелно са някакви твърдения, как аз съм щел да купа нещо или да унищожа нещо. Вижте, през всичките тия години аз не съм унищожил и не съм участвал в унищожението на поликлиниката, нито пък на болницата. Не съм ги докарал аз тези две толкова нужни на видинчани звена в системата на здравеопазването до това състояние. Вижте, няма да пожала сили и хората, които ме познават, знаят, че ще го направя. Тези две толкова нужни на Видин институции да се възстановят. Съжалявам, че се движиме по спиралата на слуховете. Давайте. Предвиждате ли масови уволнения в общинската администрация? Извинявайте, че се засмях. Ма моля ви се. Пак ви казвам, такива чувам най-различни неща. Вижте, първо, аз ще покажа на абсолютно целия район и на България, че тук няма грам политика. Кметската институция и общинската администрация са еманация на желанието на хората, някой да ги води в правилната посока. Тези, които работят в общината, трябва да знаят, че те получават заплатите си от данъците на нашите съграждани. И отношението към тях трябва да се промени. Тоест, администрацията трябва да се отвори към реалните проблеми на нашите съграждани и да престанем с рекета и натиска. Имам нещо предвид. Какво ще направя? Първо, ще почнем да ги образоваме с фирма, която вече съм разговарял. Първо, да знаят тия хора как ще се обличат, какви баджове ще носят и да видиме къде, какви проблеми има в самата администрация. Защото тези хора, които работят, трябва да са абсолютно спокойни. Няма такъв, как да кажа, лош човек, който да почне да прави някакви глупави движения, чистки и така нататък. Но
За първ път искам да се тури край на партизанщината и на политиканщината. И като почнем от бъдещите новозначени кметове по селата и стигнем до администрацията, трябва да са абсолютно спокойни, че абсолютно консенсусно с виждането на самата общност в селото или района ще се назначават или пипат хората. Разбира се, тия, които са насътворили някакви проблеми след ревизията, те съответно може би ще бъдат освободени, но аз не мога да кажа нищо повече, защото не знам какво ще излезе на практика. Но хората искам да са наясно и да са абсолютно спокойни. Много хора ме познават и не знам, аз пак ще кажа нещо. Не си спомням на някой да съм му направил нещо лошо. Та да има такова мнение за мене. В края на предаването сме и в края на деня на народни добродетели. За какво призовавате да изберат гласоподавателите в неделя с номер 70 в интегралната бюлетина? За какво? То ми е всичките послания, които отправихме в кампанията, бяха насочени в посока бъдеще, развитие на Северозапада и на нашия роден край. Не само Видин и селата. Наистина, дайте да сложим край на конфронтацията, на простотията и партизанщината. Дайте да се убедим около каузи, които могат да доведат добро развитие в нашия край. Това касае всичко. От организацията на нашия живот вътре в града и селата до привличането на инвеститорите. И работа с правителството, с агенции и министерство. Моето желание е наистина хората да повярват, че като човек, който познава и министър-председателя, познава и всички от политическата върхушка на България, ще работя активно за моя край без никакви политически пристрастия. Още повече, аз като човек имам изключително много приятели и в ГЕРБ, и в БСП, и в ДПС, ако щете, и в другите политически партии, от новите. Благодаря ви. Нека да ни подкрепят с бюлетина номер 70. Казвам го съвсем спокойно, защото знам, че Видин се пробужда и че има нужда от промяна. Знам го. Не отправям никакъв упрек до сега това, което е направено, защото каквото са могли, моите предшественици са направили. И то е пред очите. И то ни е пред очите. Но не е достатъчно. Защото аз смятам, че трябва да се обедини цялото общество в развитието на региона. И какво казахте? Бюлетина номер 70. Номер 70. И ще се поздравим, разбира се, някъде сред полунощ. Вероятно, като си направим паралелното преброяване и видим какви са реалните резултати. Но лично моето човешко усещане, може би се заблуждава, може би не, е, че хората имат желание за промяна. Благодаря ви много и ви желая успех. Благодаря ви и аз. На вас, уважаеми зрители, ще ви кажа, че бяхте с последното предизборно студио на телевизия Видин. Чакай, телевизия Видин. Пълният запис, от който ще бъде излъчен още тази вечер в канала на Борислав Борисов в YouTube. С нощи изпратихме вещиците на Хелоуин. Днес отбелязахме деня на будителите. Утре е ден за размисъл. А в неделя гласувайте с будна съвест, за да не опреквате сами себе си през следващите 4 години. Сега я пожелаваме една лека и приятна вечер с програмата на телевизия Видин. Купуването и продаването на гласове е престъпление.